Аз обичам България. Утре вечер BTV. Каква е тайната на домашна едро смляна лютеница Дерони? Изкуството е в 100% естествени съставки. С зеленчуци от градините на Дерони. Домашна едро смляна лютеница Дерони. Вкусна храна от природата. Айрън много обича да се разхожда в дъжда и да оставя кални следи в коридора. На помощ идва безкабелната прахосмокачка Ровента X-Clean 10. С нея бързо, лесно и удобно почистваш и измиваш едновременно всяко замърсяване, дори на най-трудно достъпните места. А най-хубавото е, че ролката й се почиства сама. Чиста работа. Безкабелна прахосмокачка за сухо и мокро почистване Ровента X-Clean 10, многофункционални безкабелни прахосмокачки Ровента X-Force Flex и уред за почистване на петна Ровента Clean. Сега на супер цени и на изплащане на 10 безликвени вноски. Свали новия Технополис ап и пазарувай още по-лесно. Технополис. Прави живота по-хубав. Пробвай новия течен препарат Savex Premium. По-категоричен от всякога срещу цветните мазни петна и с още по-блестяща визия. Savex Premium. Идеално решение. Знаем какво ти причиняват хемороидите. Дискомфорта, болката, паренето. В борбата с хемороидите използвай Цикатридина супозитори. Продукт номер 1 по продажби в България. Съдържа хиалуронова киселина, основа за по-бързо заздравяване на тъканта. Поведнъж на ден. Търси Цикатридина супозитори и цялата серия за хемороиди от Натурфарма. Новата Unlimited 10. Дали е чистота? Знае сензора. Прахта я няма и пръстенът светва. Обира мръсотия най-малката дори. Уреда показва, спокойствие цари. Microclean от Bosch. Техника за живота. Каква е тази звезда там горе? Това е Сириус. Не тази, другата. Това е Мелио. Мелио ти дава непобедим блясък, а с новата си формула е още по-ефективен срещу най-упоритите мазнини и мръсотия. Мелио, непобедим блясък. Аз наистина съм много заета, но това е окей. Тревожи ме този постоянен шум в ушите. При шум в ушите, вземи Тебукан. Тебукан подобрява връзките между нервните клетки и кръвообращението на вътрешното ухо и така намалява шума в ушите. Все така заета съм, а шумът в ушите вече е под контрол. При шум в ушите, Тебукан. Лекарствени продукти за възрастни над 18 години. Съдържат екстракт от гинко. Преди употреба прочетете листовката без рецепта. Персил. Вау! Мама в новата й рокля? О, не! Новите Персил дискове Stain Removal, създадени за теб с нашата най-добра формула за премахване на петна. Това е обещанието на Персил за почистване в дълбочина. Персил, винаги даваш най-доброто от себе си. Пази далеч от деца. Новият Samsung Galaxy S25 е вече тук. С смартфон вселена го получаваш 2 години застраховка от Yettel и спестяваш до 575 лева. Как се отървах от пърхота? Да, наистина се отървах от пърхота. От моя отвратителен, сърбящ и упорит пърхот. Ето колко ужасно изглеждаше скалпа ми преди. И се чувствах неудобно сред хората. Но започнах да използвам Парусан. Шампуан при пърхот с растителни екстракти, масла и фармацевтичен кофеин. След 4 седмици резултатът е видим. Парусан. За него и за нея. Редуцира пърхота, успокоява сърбящият скалп. През март до 25% отстъпка на продукти Парусан. Търсете в партньорските аптеки. Аз ценя макар че рядко аз те виждам, о скъпи мой. О, само ти ме държиш, опора си в нашите светли дни. Високите дози Б витамини в Милгама Н регенерират периферните нерви и лекуват причината за болка в гърба и кръста. Милгама Н съдържа бенфотиамин, който се усвоява до 5 пъти повече. Милгама Н. Болката в гърба и кръста може да бъде лекувана. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 18 години. Преди употреба прочетете листовката. Пери с фрешер от Ленор и ето, че прането уха е все едно е било на въздух под небето. Наслади се на невероятна свежест, като след сушене на слънце. Ленор фрешер. Бъдете готови за поръчки, графици, срокове и партньорства. Бъдете готови за ранни утрини, спешни доставки, предизвикателни проекти и късни вечери. Бъдете готови за нови попълнения и нови възможности за вашия бизнес. Бъдете готови с новата лекотоварна гама Peugeot.
Пежо. Задвижван от бизнеса. Палете. Красивият цвят на косата носи доза щастие. Палете Intensive Color Cream с формула с мултигрижа. За интензивен цвят и ярки резултати. Радостта от цветовете. Палете. Боя за коса номер 1 в Европа. Благодарим на здравният експерт Анелия Чукалова. Имаме време за още един въпрос. Вие, господине? Тревожа се за кръвната захар, периферните нерви и зрението си. За тези тревоги, заедно или по-отделно, аз винаги препоръчвам Оримил Гликогард. Усъвършенствана грижа за нивата на кръвната захар, периферната нервна система и зрението. Запомних. Оримил Гликогард и 3 тревоги по-малко за мен. Препоръчано от здравният експерт. Оримил Гликогард от Натурфарма. Аз обичам България. Утре вечер, 20 часа, BTV.